във Враца денят на светите братя Кирил и Методий ще бъде отбелязан с тържествено шествие през цялата пешеходна зона на града. В него ще се включат учители, ученици с отличен успех и такива, които са печелили награди от олимпиади и състезания, както и дейци на културата. В началото на шествието най-заслужилите ще носят на ръце 3 15-метрови флага с написани върху тях глаголица, кирилица и съвременната азбука. Шествието тръгва точно в 10 часа, сега предварително в аванс. Включваме Румяна Попова, която следи последните приготовления за него. Руми, здравей! Празнична ли е вече атмосферата при теб? Какво можеш да ни разкажеш и покажеш? Честит празник! Добро утро и честит празник! Да, вече празник. Още повече с моите прекрасни събеседници. Девойката е само на 10 години, двамата младежи са на 13, но вече имат завоювани отличия в сферата на науката и просветата, даже на национално ниво. Ивана е на 10, нали така? Да. С какво се отличи ти? Ами, аз се отличих тук за общината, като казвам едно стихотворение, което е свързано с двамата братия, Кирил и Методий. Защо е специален този ден за теб, 24 май? 24 май за мен е специален, защото тогава Кирил и Методий са създали славянската азбука. Много ли е важно, Калоян, човек да почита този празник? Ами, важно е да почитаме празника, защото чрез него сме се запазили през вековете и важно е да се почита. Ти какви отличия имаш? Аз имам отличия първи места на олимпиади по български география на областен кръг и първо място на олимпиада по математика. Поздравления за теб, Лазар! Ти какви награди печели? На национално ниво се класирах на трето място на националния кръг на ключът на музиката, а на областно ниво се класирах на трето място на олимпиадата по математика Европейско кенгуро, на трето място на областния кръг на олимпиадата по български език и литература и на трето място на олимпиадата по астрономия. Много разнопосочни науки владееш. Да, във всякакви сфери имам интерес и това доказват моите успехи. Защо 24 май за теб е важен празник? Защо си тук? За мен този празник е важен. Първо, защото на него почитаме светите брати Кирил и Методий и тяхното дело, а именно българската азбука. Кое те мотивира да се занимаваш с толкова много разнопосочни науки? Български, математика, астрономия, музика? Ами, самото учение и по принцип в това намирам време да... Има ли нещо, което те затруднява? Освен говоренето пред микрофон. Ами, по принцип, не. Освен публичните изяви, както днес. Аз ти пожелавам повече публични изяви. Калоян, кое най-много обичаш да учиш повече? Най-много обичаш? Ами, като предмет е много харесвам географията. Защо така? Ами, интерес ми е да научавам много неща за природата и животите около нас. А кое те затруднява? Затруднявам се по информационни технологии. Аз ти пожелавам успехи на теб. Ивана, ти какво най-много обичаш в училище? Ами, най-много обичам, когато тренираме нашите проекти по гражданско образование. Така ли? Да не би да ставаш политик? Не. А какво искаш да завършиш? Каква искаш да станеш? Ами, аз искам да стана инженер. Инженер? Какви технологии? Ами, за инженер трябва да уча много математика и технологии предприемачество. Калояна, ти какъв искаш да станеш? Ами, още не съм сигурен, но мислех нещо свързано или с рисуване, или с хуманитарни науки. Ето един човек на просветата. Лазар? Ами, аз съм се насочил към сферата на денталната медицина след 7 клас и по принцип след завършване на средното си образование. Видяхте, в тази празнична атмосфера до мен има бъдещ инженер, бъдещ учен в сферата на хуманитарните науки и бъдещ дентист. Какво повече можем да кажем за 24 май? Освен, че във Враца след малко ще бъде наистина много празнично, защото тук по пешеходната зона ще мине една огромна колона с транспаранти, на които са изписани глаголицата, кирилицата и съвременната българска азбука. Всеки от флаговете е дълъг
поне 15 метра. Затова само челото на колоната ще е 50 метра. Оставаме да видим. Благодарим ти, Роми, за това включване. Прекрасни деца. Успех им пожелавам в реализацията на своите мечти. Чухте какви искат да станат, уважаеми зрители. Има бъдеще в България и е хубаво да показваме, че имаме много и умни, и красиви деца, а не само да показваме медиите грешките и несполуките.